Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 17 декември, вторник, в началото на емисията. Поглед към по-важното от деня накратко. Без разрешение на ВИК няма как да се изгради отклонение от водопроводната мрежа на село Карналово. Тема с продължение в новините. За трета поредна година ловно-рибарското дружество Сокол в град Сандански организира ловна вечеринка. В Централно-общинска библиотека при Народно читалище Братя Миладинови Петрич е подредена изложба на коледни картички, датиращи от миналия век. Пловецът от Сандански Йордан Янчев подобри собствените си два национални рекорда. 25 години на здравица с песните на Илия Луков, така е озаглавен най-новият албум на обичаният изпълнител. Тема с продължение, която следим от вчера в емисията новини. От ВИК Петрич днес категорично опровергаха твърдението на лидерът на ВМРО в село Карналово Йордан Петров, че има изграден водопровод от мрежата на селото до бъдещ крематориум в същото землище. Без разрешение на водното дружество и без наше знание невъзможно изграждането на отклонение, от която и да било водопроводна мрежа на населено място, коментира пред телевизия Запад Валентин Димитров, техник във ВИК Петрич. На място днес техник на ВИК Петрич и еколога на общината провериха шахтата, която вчера в новините Йордан Петров нарочи за водопроводна, изведена от мрежата на село Карналово с перспектива да подава питейна вода до крематориума. Валентин Димитров от Петричкото водно дружество беше категоричен, че изобщо не говорим за водопроводна шахта и това е видно с просто око. Можем ли да говорим, че някой би могъл да предприеме действия в посока да вземе от вътрешната мрежа на Карналово вода, за да може да я изведе извън селото към какъвто и да било обект друг? Не, без разрешение на ВИК не може да стане. Водопроводът е изведен от 2 години до борсата, която е собствено на общината и ние там имаме интереси. Така че цялата борса е захранена с вода собственост на общината, собственост на ВИК и обслужва съгласно изискванията, терена на борсата. От община Петрич по темата поясниха, че имотът, за който има инвестиционно намерение за крематориум, се намира доста далеч от визираната шахта. Освен това, за да бъде захранен обекта с вода и ток, да има и канализация до него, е задължително решение на Общинския съвет за допускане за преминаване на тези отклонения от общите мрежи. Такова решение обаче няма. Създадена е организация за засилен контрол на местата, където се продават и използват пиротехнически изделия. Превантивната мярка е с цел недопускането на инциденти в хода на предстоящите коледни и новогодишни празници, информират от пресцентъра на МВР. В цялата страна са извършени проверки за спазването на търговската дейност, правилното транспортиране и употребата на пиротехнически изделия, както и недопускането на продажбата им от лица без съответните разрешения за търговска дейност. Следи се също и за недопускане на продажба на изделия от категории ниска степен на опасност, средна степен на опасност и нисък шум, както и средна степен на опасност, предназначени за боравене на открито и категория F4, предназначена за продажба само на хора, имащи разрешение за професионално боравене с пиротехника. За трета поредна година в Централно-общинска библиотека при Народно читалище Братя Миладинови в град Петрич е подредена изложба на коледни картички, датиращи от миналия век. Най-отдалечена във времето е коледна картичка от 1947 година, която е представена в експозицията озаглавена «Коледна магия» на Петричката библиотека. Над 100 картички, изпращани за новогодишните празници през годините на 20 век, ще могат да видят посетителите на библиотеката при Народно читалище Братя Миладинови в Петрич. Библиотеката разполага с изключително богата колекция, предоставена от Теменушка Николова, която е работила там. Всяка година картичките, които се представят в експозицията, се сменят, за да бъде траен интересът към нея. Наистина, за поредна трета година библиотеката при читалище Братя Миладинови 1914 година правиме изложба на коледни картички. Наистина тя предизвиква интерес у малките най-вече и по-младото поколение, защото във века на съвременните технологии те се минат непрекъснато всяка секунда и минута. За тях наистина това е нещо, което им изглежда по-далечно. Как всички ние сме писали и се чакваме с нетърпение да получим такива картички и сме събирали.
дали. Характерното за тези картички, отличителното е, че първите картички, които датират и в нашата колекция, те са от 47-ма година. Те са поздравленията преди всичко, благословиите, които са за здраве и живот, успешни години. На тях символите, които са най-вече, те са ангелчета, детелини, подкови, всичко, което това е в унисон с пожеланията за здраве и барикет през цялата настояща година. С течение вече на времето през 60-те, 70-те и 80-те години, те вече стават малко по-лъскави, по-интересни, но въпреки всичко пак непознати за нашите, особено днешното поколение. Така че надявам се, че с нашата така, която е много пъстра и шарена колекция на коледни картички, ще предизвикаме интерес в нашите читатели, които наистина им става едно умиление при посещението в библиотеката, като идват за книжки, а и вече коледния дух и коледното настроение завладява почти всички с оформянето и самата обстановка. Изложбата на картички от миналия век ще остане действаща до 10 януари. Всеки може да я разгледа и да се докосне или до спомени, или да се запознае с традициите от времето на своите родители, баби и дядовци. За трета поредна година Ловно-рибарско дружество Сокол 1920 година град Сандански организира ловна вечеринка на площад България в града. Целта на мероприятието е да се покаже на обществеността и местната власт, че дружеството активно участва в запазването на биоравновесието в община Сандански, каза пред камерата на телевизия Запад Кирил Спаневиков, председател на ловното дружество там. В Ловно-рибарско дружество Сокол 1920, град Сандански, членуват около 1700 души годишно, като 1200 са ловците на територията на общината, а броят на риболовците варира от 500 до 800 в зависимост от годината. Това уточни за нас Кирил Спаневиков, председател на управителния съвет на Ловно-рибарско дружество Сокол, основен инициатор и организатор на ловната вечеринка. Идеята на цялото това мероприятие според Кирил Спаневиков е да се покаже, че те не са само консуматори, а участват активно в опазването на природата. Опитваме се да създадем благоприятни условия за опазване на дивече, почистване на гората, както и речните корита. Също така полагаме големи усилия по създаване условия за увеличаване на популацията на различните животни в нашата община. Така че това искаме чрез тази ловна вечеринка да обявиме, че ние всъщност помагаме изцяло на местната власт, за да запазиме биоравновесието в нашата община. За трета поредна година Ловно-рибарско дружество Сокол организира ловната вечеринка, в която множество награди ще бъдат осигурени за всички членове на ловното рибарско дружество. Наградите са свързани с нашето оборудване за ловци и риболовци, както ловни принадлежности и риболовни принадлежности. Те са закупени. Имаме голям брой спонсори, които ни помогнаха в нашата инициатива в осигуряването на тези награди, както и имаме предвидени средства за културни мероприятия и планирани в бюджета финансови средства за разходване, но основното е от спонсорството през тази година. 25 години на здравица с песните на Илия Луков, така е озаглавен най-новият албум на обичаният народен изпълнител. За 25 години на сцената Илия Луков е успял да направи над 5000 концерта в България и чужбина, а по-голяма част от музиката на песните, поместени в най-новият албум, е направена от самият певец. Илия Луков официално започва кариерата си през 1996 година, когато печели първа награда и наградата на публиката на фестивала Пирин Фолк с изпълнението на знаковата за него песен «Мъжка молитва». От тогава до сега той издава 12 албума, а преди дни беше премиерата на новият му албум «25 години на здравици» с песните на Илия Луков, който е достоен штрих към 25 годишнината, която изпълнителят навършва на сцената. 17 песни са намерили място в този албум. На здравица, естествено, аз мога да добавя с песните на Илия Луков, но с песните на нашите предци. Една голяма част от тях са песни на по век и половина, два.
И мога да спомена за една такава песен, която се казва «Седнали са терзии». Тези шивачи, които са обикаляли и по седмица, две, по месец са шиели одеждите на българите, които, като имало празници, сватби, събития тържествени, да. До текста на една от песните в новият албум на Илия Луков «Седнали са терзии» е записано 1853 година, Задругата на майсторите в Копривщица решава да създаде девическо училище. То се създава и от конака привикват кихаята, който защитава правото на жените да учат, казвайки, че тези момичета са бъдещи майки и ще трябва да възпитават децата си, да станат човеци, разказва Илия Луков. Има и ново композирани песни, намерили място в албума на изпълнителя за 25 години на сцена. Песента «Идвайте си» по текст на стария Христо Медникаров, света да му е паметта, той наскоро си отиде. И там той, текстът той го посвещава на своите деца и най-вече на своята внучка, която не вижда 7 години. И когато се срещат, той дава съвет. Мило момиче на дядо, там, в Англия или където, нали, в чужбина, заспивай с Дикенс и се събуждай с Багряна. С България. Да. Има много хубави песни, като «Я излези Гюргио», като песента за Райна княгиня, като песента посветена, всъщност от нашите брати и сестри, от Егейския край, Водин, Лерен, където на чист български език. Да. Предвид, че много млади хора вече наистина са зад граница, българската идентичност ще се запази ли посредством и фолклора? Задължително има в момента много голям интерес и събуждане към българското. Това беше задачата и на най-дългото хоро, което е по идея на една ваша съгражданка, доктор Ана Карангелова, мой учител. Задачата на хорото, което организирахме на втория ден на Великден около храм паметника Св. Александър Невски в София, ние не очаквахме, че ще се хванат на него 11961 човека. И още два пъти по толкова плакаха от умиление, защото това внушително събитие, единение, ръка за ръка, рамо до рамо в единна стъпка, успя да счупи всички съмнения за това, че българския фолклор, че българите са много разделени. Някои от песните вече имат видеоклипове, като «На здравица», «Седнали са терзии», «Идвайте си», «Жалба за България», «Шетна се муна мелнишка». Пловецът от Сандански Йордан Янчев успя да подобри собствените си два национални рекорда на 20-то европейско първенство по плуване в малък басейн, което се проведе в Глазгоу, Великобритания. Янчев е изключително доволен от постигнатото, а за 2020 година си поставя още високи цели. За тях в интервюто на Анита Георгиева. 18-годишният Йордан Янчев за пореден път се представи блестящо. Санданчанинът взе участие в Европейското първенство по плуване в Глазгоу, където дебютира при мъжете. Янчев скочи във водата в три дисциплини – 100, 200 и 400 метра свободен стил. Над преварата участие са взели близо 400 състезатели от цяла Европа. Въпреки голямата конкуренция, Янчев успя да подобри собствените си два национални рекорда и защити 12-то място в общото класиране. Ето какво сподели той специално за ТВ Запад. Според мен състезанието мина успешно. Постигнах постижението, което исках на 400 метра свободен стил. Не ми стигнаха около 70-100 да влезе на финал с мъжете, което ми беше грешката, но следващия път ще се получи. Също така направих рекорд и на 200 метра свободен стил. И като цяло мина много добре състезанието, според очакванията ми. И се надявам следващото европейско вече да влезе на финал с мъжете. Какво предстои от тук на седми? Еми, следващата седмица имам състезание. Не следващата, да, тези дни имам състезание в София, републиканско за мъже. И това ще е края на сезона, този, зимата. И след това отиваме на Белмекен и тренираме за Олимпиадата, да се класираме.
Силна подкрепа и Николай Вакареев, треньор на плувен клуб Вихрен Сандански. Йордан Янчев си поставя за цел да отиде на летните олимпийски игри в Токио, които ще се проведат на 24 юли до 9 август 2020 година. Снощи беше открит турнирът по футбол за купата на община Петрич. Той се провежда за пета поредна година. В навечерието на коледните и новогодишни празници 16 отбора участват в спортното събитие сега. 4 срещи бяха изиграни на терена на зала Арена Петрич, които завършиха борците Милан резултат 0-3, Авангард Мадара 4-4, Кимакс Редбул 1-3, Лайпциг Комиците завършиха при равенство 2-2. Отборите, участващи в коледния турнир по футбол за купата на община Петрич, са разпределени в 4 групи по 4 отбори. Всеки отбор картотекира по 12 играчи според регламента на турнира и тази година. Допустимо беше картотекиране само на двама състезатели за отбор, които играят в А и Б групата сезон 2019-2020 година. Четвъртфиналите на коледния турнир по футбол за купата на община Петрич ще се играят в понеделник 23 декември, полуфиналите са на 26 декември, а на 27 декември е финалът на турнира и официалната церемония по награждаването. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната ни през следващите 4 дни. В сряда времето остава ясно. Денят ще започне със слънце, но след обяд от запад облачността ще се увеличава. В котловините и низините се очакват мъгли. Дневните температури ще бъдат от 12 до 17 градуса, на места в източните райони малко по-високи. Там ще духа слаб вятър от югозапад. В четвъртък облачността ще се увеличава. През деня ще остане значителна, предимно висока, прозрачна за слънчевите лъчи. Дневните температури ще бъдат от 11 до 15 градуса. В петък минималните температури ще останат без промяна, а дневните ще се понижат по-съществено в северозападната половина на страната и ще бъдат в интервал от около 9-10 градуса на северозапад до 17 в източните и югоизточни райони. В събота ще има променлива облачност, на места е възможно да превали предимно слаб дъжд. Минималните температури ще бъдат в граници от 1 до 7 градуса, а дневните максимални от 11 до 16 градуса. Това беше по-важното с дата 17 декември. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер в компанията на телевизия Запад.